Vedete mai che stretto la data di storia con il suo credo che tutto che le riviste germane che ti pulivo tenete un racconto si ritenne con brotto su un'unica grabnaca la si ritenne sempre единственно великият руски народ успя да прекърши гръбната на Хитлеров фашизъм. Такава е трагичната съдба на руският народ, че вече три века руският народ е Божията десница на възмездието. През 19 век руският народ слуми агресията на Наполеон. Наполеон покори цяла Европа, с войските на цяла Европа, с ресурсите на цяла Европа нападна Русия. Получи си заслужени. През 20 век Хитлер покори цяла Европа. С войските на цяла Европа, с ресурсите на цяла Европа, напад на Русия. Великият руски народ претърши гръбната на Хитлеров фашизъм. Хитлеристите получиха своето възмездие. Сега през 21 век американският англосаксонски и американският еврейски елит покориха Европа. И с силите и ресурсите на цяла Европа отново воюват срещу Русия. Руският народ отново ще бъде Божията ръка на възмездието. Руският народ отново ще прекърши гръбната на агресора, гръбната на слугите на сатаната. Този ден не трябва да забравяме, че ние, българският народ, също дадохме свитни жертви в борбата против фашизма и нацизма. Два дни след обявяването на войната срещу Съветския съюз, Българската комунистическа партия започна въоръжена борба против фашизма и нацизма. Хиляди са жертвите на тази война. След 9 септември, по време на заключителната фаза на войната, ние българите също участвахме с войска, с Първа българска армия в борбата против Хитлеров фашизма. Дадохме хиляди жертви. Вечна слава на великият руски народ. Вечна слава на българският народ, дал хиляди жертви в борбата против фашизма и нацизма. Вечна слава на героите!